село Мировановци, Видинско. По дарение на братът на моя дядо, Марин Павлов беше секретар на гимназията в Мадан 15 години и при него пристига един афиш на музикалното училище в Котел, а той се занимаваше и малко с оперно пеене. Под неговото давление научих две песни от репертуара на Кайчо Каменов, а пред неговото село е само на 3 км от моето село Винарово. И така се явих на приемен изпит в музикалното училище в Котел и там започна моята сериозна подготовка като народен певец, като първи учител ми беше покойният господин Колев от Сливен. По-късно, през 1973 година, в част по народно пеене пак при господин Колев, дойде екип от Националното радио, Йовчо Карайванов и Красимира Стефанова, за да подберат по-добрите ученици, по-изявените в народно пеене за едно телевизионно предаване. Между тях бях и аз одобрен и така започна моята по-друга подготовка по негово предложение на големия тракийски народен Йовчо Карайванов, която продължи 20 и няколко години до злополучната смърт на неговия 70 годишен юбилей. След като завърших музикалното училище в Котел, постъпих в Висшия музикално-педагогически институт тогава. Пловдив, сега е Академия за музикално-танцово и изобразително изкуство. Там вече, естествено, изявите бяха по-сериозни. Първите ми записи в Радио Пловдив под диригентството на Стефан Мотавчиев, Христо Урумов с оркестъра на Академията и оркестъра на Радио Пловдив. След завършването ми през 1981 година са ми първите записи в Националното радио с първите си песни, обработки на Димитър Пенев. И от 25 години съм в ансамбъл Загоре, Стара Загоре, като солист на ансамбъла.
Разбира се, бях известно време и диригент, и помощник диригент, сега съм репетитор. Помагам с какво да мога.
Тук в Тракия има много известни народни певци и певици. Разбира се, че е много трудно да се работи в такава конкуренция, но когато човек има талант и желание и когато полага неимоверно много труд, постига това, което желая. 20 години работих и с другата голяма певица на Тракия, Динка Русева, моята приятелка и колежка, като сме пяли по най-различни поводи, сватби, тържества, кръщенки.